Аз мисля, че при живите... Да, при живе, това беше въпрос. Да, те много я смазваха и тя, тази жена има право, като казва, българската мъченица. Аз винаги, когато се моля за Леля Ванга, аз се моля всеки ден, мисля за нея като за света мъченица, защото тя беше наистина една мъченица. И разбира се, лошо е да говоря против нейните родственици, но първата книга, която издаде Кресимира, така Леля Ванга за първи път проплака пред мен. И аз каза, искам... защо? Защо без да ме попита? И каза, защо? Казва, аз идиот ли съм, манешки, да събирам кукли? Та хората, казва, сега ми носят цели купища кукли, аз в чували, вика, ги слагам и ги раздавам на детските градини. Тя беше много оскърбена от... в много други случаи, но винаги е казвала, е, рода са ми.